Битка още 20 минути. Стоя Чолаков с... Милен Боцка. Чудесно там. Стоя Чолаков. Боцка изработка. Много е на скамейката. Не е... Пропусна много от подготовката. Стоя Чолаков за 3 точки с табло. Пише. Стоя Чолаков за 3 точки. О! Здраво. Просто не могат играчи от такъв калибър и в такъв отбор да си позволят. Голяма разлика. И сега това е възможност. Стоя Чолаков. Добър пас към Денис Агре. Браво, браво. Остра. Стоя Чолаков открадна топката. И втори път. С 3 точки, 8 секунди до края на атаката. Чолаков през състояние. Стоя се разпред. Стоя Чолаков. Стоя Чолаков. Момчетата се борят, стараят се. Атаката е 5. Не му липсва самочувствие. Страхотна асистенция. Стоя Чолаков. Изключителна асистенция на голова. 10 трейки за Белтън. 10 втория, 12-13 трейки. Запише. Стоя Чолаков за 3 точки. О!